Ето го и първия съдийски сигнал на Георги Давидов. Гостите в червено ще имат първа възможност за атака. Казах, вече с 2-4 точки в своя актив. Успяха да победят Тетър още в началото на шампионата. След това записаха и равенство срещу ЦСКА в Национална българска армия. Сега Греда. И след това топката премина ли гол линията? По-скоро да. 1-0 в полза на ЦСКА 1948. А голмайсторът е Бирисен Карагарен. Но след това при добавката нямаш какво да направи. Страхотен удар на Педриньо и страхотна намеса на Ники Кръстев. След това обаче вратарят на белите нямаше отговор срещу добавката на Бирисен Карагарен. Още веднъж страхотното изпълнение на Педриньо. Заостри вниманието върху този футболист още в началото на двубоя, че е един от най-опасните за състава на гостите. Именно а това е и трети жълт картон от началото на двубоя на тревата. Ето заради този сблъсък. Добър дрифт на Никола Илиев. Задържа топката сега. Бирисен Карагарен с центриране към Руниева. И още един пропуск на камерунския централен нападател на гостите. Левия крак да отправи хубав удар. Сега и с глава не успява да оцели вратата. Отново оставен без опека. Тук Еленкович увисна на големия голмайстор от близкото минало на английския национален отбор Уейн Руни. Отново атака за гостите. Педриньо от тази позиция оцели градата. Отново шутира Педриньо. Отново проблеми за Николай Кръстев и този път Руниева не бърка. При третия опит камерунеца праща топката в мрежата на Николай Кръстев. И отново всичко дойде след страхотните действия на Педриньо, който в този момент да я лови. Ето, виждате, по-скоро трябваше да я буксира. А след това Руниева нямаше как да сбърка от тази позиция. Нямаше и реакция от страна на бранителите в бяло. Страхотен пас на Елитон. Макар и малко по-трудно, Карагарен успя да овладее и да центрира топката. Срещната тя е от Велко Еленкович. А след това разбъркване се получи. Тя е в краката на Ивайло Чочев. Удар на Ивайло Чочев. А какъв пропуск в 35-та минута. Виждаме тук разбъркването, което се получи при неориентираните действия на Еленкович.